И здравейте хора, аз съм Dark Five и днес играем с Пуки. Ето тази земя. Ето го с Пуки. Аз съм Dark Five и днес ще снимаме как се правим къща. Нали? Кажи кои материали ти трябват и отивам ги събрам. Бяло и черно. Ама най-черното или по-обикновеното? Не гардарва. No. Ще можем ли да я направим за 10 минути къщата? Да, но да можем. Не. Няма. Какво направиш? Колко дървото трябва? Ади. Трябва, ама. Никой. Ари бе. Брат, имаш ли? Трябва ми дадеш. Така ли? За сега имам само една лопата. Ефективност 2, тук някакъв тъплък. Може би. Идвам да ми дадеш брадва. Каква имаш? Диамантова или? Диамант една или това? Дай ми яде. За това. Ефективност 2. Не е толкова добра. Да, ефективност 5. Хубава, ама откъде? Тя е най-хубавата, ама откъде? Такава. Все пак. На кой левел ги енчантваш? Какъв? Аспект. То не може да е цапани, освен да си го направим на накованата. Да слезеш 2 четворки. Негър дърво, стак стига ли? Не. Друго дърво, какво? Кому биде?
Те. Кафяво и бяло да събера ли? Ама трябва бързо да направиш къщата. Защото времето ни притиска, както разбираш. Що? Сложен. Що му казваш? Споки. Да едвам ли вече? 34 бяло и 53 обикновено. Не. Ай сега само още малко да се... се събирам още малко бяло и поне към стак. Тъй не. Колко имаш две брони? Я, готово. Тъпас. Айде по-бързо. Имам ранг гуд все пак. И ти също. Нямам. На. Горе-долу. Направи си. Как влизат, бе? Чаква 56. Няма тук. Направо да изяжда. По-бързо времето ни притиска. Дай ми този камъка, ще довърша. Те... Те споки. Бърках се. Това беше от нас за тая част и... Чао!